Ясно, Боже, ти да се родиш в портала ти, Боже, в младеши ти ни, Боже. Ти да се родиш в махали ти ни, Боже. Във всяка на лапе, във всяка на майка, във всяка на баща, Боже. Твоето тело, Боже, да си ти, Боже, да лаваря. Благословен да бъде името ти, Боже, както на небето, така на Бог на земята, Боже. Детос Господ на сванимата, Боже. Артур, кай си ке помни се, Боже, де благодаря. Ти не словост на теракен, Боже. Калакото на кинот операция, Боже. Също те молим, Боже, за децата, който са на той майка ти, Боже. И стига ми тази вечер пред те, Боже. Пред твой трон, Боже, де благодаря. Те ще предхождат само в името на Исус Назарянина. О, ти си Исус, Боже. Не всяко едно име казва, който има, Боже. Че ти изцеляваш болести, Боже. О, тази ръка сега да той не може. Тук на освобождението, Боже. Да разчупи оковите на тялото, Боже. Всяка на неговата история, Боже, който не от теб, Боже. Тя да бъде пред посетен Исус. Ти си слава, Боже, дела. Помазай сега дела, баря нашия пастор, Боже. И той да бъде воден от духа ти, Боже. Който беше с теб в пустинята, Боже. Само 40 нощи, Боже. Ти победи сатаната, Боже. И ние сме победители, Боже. Казва словото ти, Боже. И по-велики неща ще направим. В Божното име, Исус Христос, Назарянина. Слава ти, Отче, Боже, дела, баря. И свикаме силата ти да дойде, Боже. Освобождение да има сега, Боже. Боже, няма варя. Слава да бъде на Те, Боже. От сега до века казваме дела. Амин, Боже, няма варя. Слава Те, Отче, Боже. Слава ми се, амин. Ще ви шанс. Как сте, момичета? Супер!